И здравейте хора, аз съм Fearblaze и днес отново ще снимам на Minecraft Survival. Последно в предния клип бяхме стигнали до това село. То не е изобщо голямо, то бих казал, че дори много малко, но както и да е. Видях една хубава оферта на един селянин, който ще трябва да го намеря, ако не е избягал или да го направя. Чува нещо. Къде се отваря тази врата, бе? Само и това не мога да разбера. В миналия клип не се чувах много добре, за което се извинявам. Но, приятелю млад, здравей, другарю. Така, стина нещо на... Нещо се е багнал, не знам. Тъй. И как се влиза в тази врата е въпрос. Може би през тавана. Ще трябва да влезем. Да, през тавана ще трябва да влезем. О, шит. $36 ролтон флеш, я каз. О, извинете. Ето как. Ще влизаме, ще излизаме. Цак, цак. Добре. Така. Добре. Тия двамата ще трябва да ги заключим. И ще ги заключим с дърт. Не. Така. Така ще ги заключим. Така. И какво е това? Брила. Така, както и да е. Гладен съм и нямам храна, ротан флеша ще си го пазя, както казах. Но откъде може да се набава храна? Е въпрос. Ще трябва да ходим да се търсим храна. Тъй. Мисля, не знам дали ще стане добра идея, ако тук се направи нещо като ферма за кокошки. Сега като се замисля, може да стане добра идея. Това тук. Само да се сложи тук този дърт. Ела, ай, като. Тъй. Маганото е, че ще трябва да вземем по повечко, защото школъкът шит. Огладняваме, което не отива на добре. Ще трябва да убия една от кокошките. Тъй. Тъй. Добре. Гладни сме, ама нямаме храна. Браво, тъй. Тъй. От 11 яйца не се разведоха само 2. Така. Ще трябва да внимаваме какво правим. Защото огъняваме. Тук ли седани? Ти какво? Ти не беше ли там? Добре. И ще ни трябва... Ако имаме спалнер на зомбита, ще ни дойде добре. Теб ще те заключим тук. Това ще трябва да заключи по някакъв начин, който е... Не, вие не може да се примамвате по някакъв начин. Значи вас ще ви заключим ето така. Чакай малко, бе. Тъй. Теб те заключихме, добре. Теб те заключихме. Да не мога бягаш на никъде. Цак. И теб ще те заключим. Защото да не мога да бягаш на никъде. Той вече не мога да бягаш на никъде. Моля се... Не мога да се влезе така добре.
съм си ги заключил. Къде е другия? Уния там са двама. Ще ни трябват крави и много зомбита. Но да намерим спавнер на зомбите, защото виждате какво става. Ето го. Влезна се доброволно даже. Теб ще заключим ей така. Готов си, няма да идеш. Готово е този. Тъй. Добре, и този е готов. Кокошките за какво летат? Шит. Ето защо. Трябва да направя две високи. Шит. Нищо. Трябва да направя две високи и тук цак. Ще му се трейдам с селенина, ама... Две кошки избяха, нищо. Ще си примамим нови. Така и така нямаме храна да се вземем тук. Да берем тази пшеница. Морковите не са готови, ма картофите са. Тях ще ги опечем. И там Сак, готово. Така. Тези картофи да ги опечем. Пречка. Този каблстон. Тук съм си... ето, тук. Шит. Досадна кокошка. Ти ще умреш, чули ме. Ти ще умреш. Умре. Спокойно съм. Нищо. Малко загубихме малко XP, ама нищо. Все пак. Загубихме малко XP, разбирам да съм имал много XP, ама то все пак не е нищо. Тези картофи колко пълниха, като се припече? Не, аз па не съм гладен, верно, аз умрях. Така ще трябва да си примаме още кокошки. Добре. Аля. Тъй, особено това пиле. Те са на цак. Тъй. Имаме 9 бон. Така добре. Ти тук как си? Добре. Окей, ти си затворен, няма накъде да бягаш. Ти ще трябва да пораснеш. Али, пораствай! Ти не порасна. Добре, ще трябва да почупим малко. Трябва да я носим, де? Добре, готово. Тук някъде да има кокошки случайно. Ето една. Идвай. Ето там има още. Овце. Още една кокошка, добре. Идвай. Така, две кокошки са вече. Там има още една. Няма. Ой, не. Айде, падайте, нищо. Нищо, вие няма да излезете, нали? Да. Ела ти, бе. Вие са на карта, ви бутам ли? Ти се качи. Така, браво. И ти се качи. Не. Така, вие сте тук, добре. Тъй. Не. Или пък, освен да ги убия, друг начин не виждам. Не мога повече умрат. Ти къде замина, бе? Ето.
Така. Да си оправим чанковете. Айде на 16 чанка ще не лаги или не? Не лаги малко. Трябва да си ги оправим. Чак. 7 чанка, добре. Айде. О, блямли. Фък. Тази кокошка са грешна. Нещо стана. Лагна ли? Тази кокошка нещо и стана. Добре. Тази кокошка са бъгна. Нещо. Кокошката са бъгна. Прави се, бе. Умрява. Добре, аз го убих. Имаме дърво. Ето го нашия приятел. Толкова рота флеш не съм виждал през живота си. Тук малко... моркови. Това е добре. Ще търсим след това зайчета. И морковите можеш къде да се печат, че аз забравих. Не. Така. Ще трябва да легнем да спим. И сега като излезем трябва да търсим умрели глупости. Тук овце. Има бая овце, което ми харесва. И месо ще може да се направим. Ето тук може да се направя ферма за овце, бе. Имам вътре за кокошки. Ще стане добре. Но ще ми трябва дърво. Това си мога. Аз нямам крафтинг тук. Само от тук. Дай. И те ли се правиха верно така, че не се правиха. А не, тук се правиха портушки. Така, хванахме си всички селяни, се седат там, може да се спална един айрон голем. Но ще ми трябва 3 айрон блока, което ми харесва. 3 айрон блока, това са 9 по 3, 27 айрон. А не, 4 айрон блока бях. Тъй. Значи. И така, така. И още настрани. Раздать може. Аз подарата граби много махна. Чуть не ми трябва. Само пречи.
Защо те с... Така. Така. И това така ще направим. Така. Ще трябва да се направим едно тук. Някой ми писа... Ще спа... И така отново сме тук. Имах малки проблеми, че един ми спами. Извинете за това. Не направих нищо, само проверих какво ми писа и написах и аз. Така, това ще се прави оградки, верно. Не оградки, вратички. Така, не. Дърво. Нямаме дърво. Какво? Нямаме дърво. Нямаме дърво, наистина. Само не ми казвай едно нещо. Ще ни трябва дърво. Ще ми събра двата, да. Много добре. 17 минута на клипът. Клипът ще бъде 20 минути. Само ако не са някакъв проблем, да видим. Примерно. Но... ще видя. В следващия клип може би ще ходим в мината да търсиме люди и такива глупости. Защото вече на повърхността няма какво да правим, така се каже. Тук може да си направим вход. Цена. Става. Така. Дърво. 5 дърво. Така. Мисля, да се танаха такива вратички, ама нищо. Чакай. Танаха... От новия апдейт не е много хубаво, защото става в един и същи цвят, нали, нормалния, ама... какво се прави? Така. И сега ще приемаме няколко овце, за да имаме бяла, ама нищо. Така. Това ми е синя ръката. Нямам ли пшеница, бе? Вау, нямам пшеница. Ще трябва да оберем фермата. След това може да бълна малко. Ама защо? През нощта нямаше... на нормал съм, бе. Защото да се чудих, че през нощта нямаше чудовища. Ето ги. Ела. Ела. Ти схвана и ти, добре. Тъй, елате. Айди вътре. Една по една. Айди, бе! Оф, те есовце. Много са глупави. Айди, бе! Сено сте... Може да влезе и да се влезе, ама нищо. Това са толкова суми. И пак може да се влезе и да се влезе, ама нищо. Те няма да излязат, са толкова суми. Още овце. Тела. Някой друг има? Не, няма повече овце. Айде! Чакай. Влезна и ти влезна. Така, добре.
Имам вече 3 овце. Кошка. И яйце. Яйцето ще го взема, кошката ще я убия. И тук може да ме задърва, бе. Маганто, че повече овце май няма. Как му тя на добре. Защото тези 10 овце трябва да имам минимум 2 овце. Няма да овце, бе. Как няма да има? Как няма овце, бе? Вау. Нямам сем картофи, колко запълват. 2,5. Все пак е нещо. Не е много, ама все пак е нещо. Няма ли някъде... овца. Ама тя па само една. Две, бе. 2 са за сега. И вие идват с мен. Аре. Така. Идвай, айде бе. Само да доставя овцете и да ги разводя и ще свършим епизода. Така, добре. Така. Айде. Тъй. Ще вляза от тук. Само да вляза. Айде, елати. Готово влезнаха. Елате. Така. Гледайте се. Я ще ви затворя. Тъй, готово. Готови сте вие. Тъй. Вече може да ви развъждам. Аре, ще правите ли любов? Готово. Така. Трябва да потърсим нещо. Зомбите, скелети ще има ли? Трябва да се оправим пак чънковете. Извинете, че се оправим толкова много пъти чънковете, ама... Слънцето залези. Още една овца. Ела тук. Са малко лаги. За кое се изменявам. Ела тук. Айди. Тъй. Ела. Влезнайки, така. Тъй. Може да играем на 6 членка. Фокуса не е ограничен. Я на 2 членка да се пусна. Тъй. Да търсим само зомбита и се надявам най-после да спра епизода. Май няма зомбита, което е интересно. Защо няма зомбита, бе? Скелети и такива глупости. Нищо няма. Ама абсолютно нищо. Ама има прасета. Тома съм дошъл тук и да ги избием. Да имаме сланина. Така се каже. Имаме и крави. Но ако ще правим нещото, ще го правим в следващия епизод.
така, благодаря, че гледахте този клип. Харесайте клипа, абонирайте се и